Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV, финала на X Factor. При мен са съученици на Богомил. Ще ми кажеш ли нещо повече за Богомил? Значи той е много добър ученик, много амбициозен, много старателен. Искам да го поздравя за това, че стигна до тук и смятам, че той трябва да спечели, защото наистина има безупречен талант според мен. Ти какво мислиш? Ами аз мисля, че той е един много готин човек, тъй като го познавам доста отдавна, от първи клас сме заедно и смятам, че той заслужава да спечели, тъй като доста се е трудил и знаем, че от нашия клас, по принцип, поне не сме от... Може да го изреди, че се обърках. Какво? Обърках се. Какво? Няма значение, ние те слушаме. Добре, давай ти той докато се оправи. Ми, за мен Богомил е моя фаворит, аз го подкрепям още от много давна. Смисъл, ние сме приятели, знам колко много труд му коства на него, за да стигне до тук и го подкрепям изцяло за това, което стигне, това, което ще прави. Вече и му пожелавам успех, не си? Едно да успей. Добре, ти сега какво мислиш? Ми, аз смятам, че той наистина трябва да спечели, защото е безупречен талант и моят най-добър приятел. Той е мой фаворит и той трябва да е победителят. За него трябва да гласуваме всички. Супер, добре, ти нещо измислено. Я кажете как се казват, ние почнахме с Богомил, забравихме ваши имена. Петко. Цветомир. Аз съм Йордан. Георги. Връщаме се на теб. Не, смятам, че той е готин пич, който трябва да победи и това е. Така, подкрепа безспорно. Добре, момчето. Много благодаря и пожелавам приятно гледане. Мерси. Чао. Hotspot.